Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Dále pak. Opravo. I. Raz, dva, tři. Přebíráme dámata. Na същото време се скърка, ги засрещаме и путаме коляното и обратно. Не, не. Не се ли получава? Аз ги взех. Браво. Кое е? Това кое е, което си да влезнеш? Айде. Това е много малко.